Вятърът удря каменните стени на Търново с ярост. Факли трептят по колите, сенките се движат като живи. Далеч, под тъмното небе, се чува тътен. Не е буря. Това са стъпки, хиляди. Османската армия се приближава. Вратите на столицата са затворени, но вътре няма спокойствие. Няма единство. Няма сила. Само страх. И тишина, натежала от предателства. Империя, която някога е държала Балканите в ръцете си, сега се разпада отвътре. Не заради един враг, а заради десетки. Някои отвън, най-опасните отвътре. Това не е история за внезапно падение. Това е бавно разкъсване, години на слабост, амбиции и пропуснати битки. И когато последният удар идва, империята вече е празна отвътре. Смъртта на силата не идва с вик. Тя започва тихо, почти незабележимо. След управлението на Иван Асен II, нещо се пречупва. Тронът остава, но тежестта му вече няма кой да носи. Дете седи на него, Калиман Пийбола. Очите му не разбират света около него, а решенията се вземат от други. Регентите шепнат, съветват и се страхуват. На север се появява заплаха, която не прилича на никоя преди. Монголите не идват като обикновени нашественици, не търсят битка, а подчинение. И България не ги спира, не ги отблъсква, плаща злато, ресурси, унижение. Това решение не се вижда веднага като катастрофа, но разяжда нещо по-дълбоко. Авторитета. Силата на короната започва да се разпада в очите на болярите, а когато страхът замести уважението, всичко започва да се руши. В столицата решенията вече не са ясни. В провинциите властта става лична. Всеки започва да мисли за себе си. Империята още стои на картата, но вътрешно вече се разслоява. И това е само началото. След Калиман, короната не намира покой. Тя преминава от ръце в ръце, твърде бързо, твърде лесно. Отново деца, отново регенти. Но този път не само страхът управлява, амбицията се събужда. Болярите вече не шепнат в сенките, те действат. Отрова в чашата, нощни убийства, тихи преврати. Всеки вижда възможност, всеки вярва, че може да държи властта. Тронът се превръща в награда, а не в отговорност. И докато вътре кипи борба, отвън се отварят вратите. Византия наблюдава, не напада веднага, изчаква. Когато държавата се разклаща сама, не е нужно да я бутнеш. Сърбия също усеща слабостта. Границите вече не са сигурни. Някои крепости падат без битка, други просто сменят господарите си. Хората започват да живеят с несигурност. Търговията се свива. Пътищата стават опасни. Доверието изчезва. Империята все още съществува, но вече не контролира съдбата си. Тя реагира, вместо да води. И това я прави уязвима. Когато властта отслабне, народът започва да търси друг път. Не в двореца, а извън него. Константин Тих се опитва да задържи короната, но тя тежи повече от всякога. Земята страда, реколтата намалява, данъците растат, гладът се разпространява бавно. Но сигурно, и тогава от нищото се появява човек. Ивайло. Не болярин, не благородник, а човек от народа. Пастир, който започва да говори за съпротива, първо тихо, после с глас, който се разнася из селата. Хората го следват. Не заради титла, а заради надежда. Той не чака разрешение, събира войска от обикновени хора и тръгва срещу враговете. И побеждава. Неведнъж. Монголските отряди отстъпват. Местни сили се разпадат пред него. Историята се обръща. Народът започва да вярва, че може да има нов ред. Но това плаши тези, които вече имат власт. Дворецът усеща опасност не от външен враг, а от собствените си хора. Ивайло вече не е просто водач. Той е заплаха за самата структура на империята. И когато той стига до върха, короната отново е в ръце, които системата не приема.
а това означава само едно. Конфликтът тепърва започва. Възходът на Ивайло не носи спокойствие. Той носи разцепление. Докато една част от народа го приема като спасител, дворецът търси начин да го унищожи. И не действа сам. Византия се намесва. Не с открита война, а с план. Те издигат свой кандидат за трона, човек, който ще бъде удобен, предвидим, контролиран. 2 корони, 2 владетели, една разкъсана държава. Ивайло се бие не само срещу външни сили, а срещу вътрешно предателство. Битките стават по-тежки. Подкрепата започва да се колебае. Войната вече не е ясна. Не е за територия, а за власт и легитимност. Монголите отново се появяват. Този път не като заплаха в далечината, а като инструмент. Те подкрепят византийските интереси. Удрят точно там, където империята е най-слаба. Ивайло се оказва притиснат от всички страни, без стабилен съюз, без сигурен тил. И накрая изчезва. Не на бойното поле, а в сянка. Убит. Така приключва една от най-неочакваните истории за власт. И на негово място идва нов владетел – Георги Тертер. Но той не носи решение. Само още нестабилност. Империята продължава да съществува, но вече е дълбоко разкъсана. И всяка следваща година прави пукнатините по-дълбоки. Понякога една държава не се спасява с думи, а с твърда ръка. След хаоса, след разпада се появява човек, който разбира това. Теодор Светослав. Той не идва като спасител, а като човек, който знае какво трябва да бъде направено. Без колебание. Първо, обръща се срещу тези, които отвътре са отслабили държавата. Болярите, които играят двойна игра. Които търгуват с власт. Които поставят личното над империята. Той не ги убеждава. Премахва ги. Бързо. Решително. Страхът се връща, но този път в служба на реда. След това поглежда навън. Монголите. Дълго време те диктуват условията. Вземат, без да бъдат спирани. Но това приключва. Теодор Светослав прекъсва зависимостта. Спира плащанията. Затваря вратите. Показва сила. И този път няма отстъпление. Границите започват да се стабилизират. Търговията се връща. Градовете оживяват отново. За момент империята диша. Не както преди, но достатъчно за да оцелее. Това е кратък период, но важен. Показва какво е било възможно. Какво е могло да бъде, ако този модел беше продължил. Но историята рядко дава втори шанс. И след неговата смърт, старите слабости започват да се връщат. Бавно, но сигурно. След силна ръка идва празнина. Наследниците на Теодор Светослав не носят същата тежест, не вземат същите решения, не вдъхват същия страх. Властта отново започва да се разпада, но този път врагът вече е различен. На изток се появява нова сила – османците. Те не приличат на предишните нашественици. Не идват само да плячкосват, те остават. Завладяват, задържат, изграждат. Първите им стъпки на Балканите са тихи, но постоянни. Села падат, малки крепости изчезват, пътищата се променят. Империята усеща заплахата, но не реагира на време. В същото време, вътре, напрежението се връща. Владетелите не действат като един център. Те разделят, дават територии на роднини, позволяват автономия, опитват се да запазят мир, като жертват контрол. И така, държавата се разкъсва не с война, а с решения. Всеки регион започва да живее собствен живот, собствени армии, собствени интереси, собствени страхове. И когато османците настъпват по-смело, няма една сила, която да ги спре. Само разпокъсани отговори. И това е моментът, в който балансът се пречупва. Без голяма битка, без решаващ удар. Просто бавно надмощие. Разделението вече не е скрито. То има имена, граници, собствени владетели. България вече не е едно цяло. Търново, Видин, други области между тях. Всеки държи част от някогашната империя.
но никой не държи всичко. И най-опасното – никой не мисли като империя. Иван Александър се опитва да задържи контрол, но решенията му ускоряват разпадането. Той разделя властта между синовете си. Опит за стабилност. Резултатът е обратен. Вместо съюз се създават отделни центрове. Всеки със свои интереси, свои приоритети, свои страхове. Османците виждат това ясно. И не бързат. Те не атакуват всичко наведнъж. Избират, натискат, завладяват парче по парче, без да срещнат обща съпротива. Градовете започват да падат един след друг. Някои се защитават отчаяно, други се предават без битка. Не защото нямат сили, а защото няма координация. Това вече не е война между две сили. Това е разпад срещу настъпление. И резултатът е неизбежен. Империята вече не може да се защити като едно цяло. Защото вече не е едно цяло. Годината е 1393. Търново стои, но не както преди. Стени все още се издигат, кули още хвърлят сянка. Но вътре няма сила, която да обедини защитата. Обсадата започва бавно. Османците не бързат. Те знаят, че времето вече е на тяхна страна. Дните се превръщат в седмици, седмиците в месеци. Храната намалява, водата става ценна, тишината в града става по-тежка от битката. Хората чакат помощ. Но тя не идва нито от Видин, нито от други земи. Всеки е заед със собственото си оцеляване. И това е моментът, в който истината става ясна. Империята вече не съществува. Останали са само части, които не могат да се спасят една друга. Когато стените падат, това не е просто превземане на град. Това е край на една епоха. Търново пада. С него пада и сърцето на България. Но още не е напълно свършено. На запад Видин продължава да стои. Последен остатък. Последна илюзия. До 1396, когато и той изчезва. Без възможност за връщане, без шанс за съпротива. И така, една империя, изградена с бунт и сила, завършва в тишина. Но този край не започва в последните години. Той е по-дълбок, коренен в самото начало на Възраждането. Преди Второто българско царство има друго. Първото. И то също пада. Под натиска на Византия, години на борба, изтощение, докато държавата не се пречупва. Но историята не свършва там. Братята Асен и Петър вдигат въстание. Огън, който връща България на картата. Империята се ражда отново, с сила, с стремеж към независимост, но и с спомен за подчинение. Този спомен остава в отношенията с Византия, в политиката, в избора на съюзи. Понякога България се обръща към Рим, търси подкрепа от Запада. Друг път се връща към източната традиция. Православието остава, но влиянието се променя. Религията не е просто вяра, тя е инструмент. Съюз, легитимност, контрол. И всяка промяна създава напрежение. Вътре, между боляри, навън и между сили, които искат влияние. Държавата не е само територия, тя е баланс. И когато този баланс се разклати, дори силните основи започват да се пропукват. В края всичко се свежда до едно – хора. Не армии, не стени, не злато. А решенията на тези, които държат властта. Болярите, които поставят личното над общото. Владетелите, които не успяват да наложат контрол. Съюзите, които се разпадат при първия натиск. Всеки дърпа в своя посока. Никой не държи посоката. И точно там се крие истинската слабост. Не в силата на врага, а в липсата на единство. Османците не създават тази слабост. Те я използват. Те стъпват върху вече напукана основа и просто я довършват. Без вътрешните конфликти, без борбата за власт, без разпокъсаната държава, краят можеше да бъде различен. Но историята не работи с «ако». Тя показва последствия. И тук те са ясни. Империя, която губи контрол отвътре, рано или късно губи всичко отвън. Империи не умират за един ден. Те се разпадат бавно, отвътре.
с малки решения, с пропуснати възможности, с хора, които мислят за себе си, вместо за цялото. Второто българско царство не пада само под ударите на османците. То пада много преди това. В моментите, когато властта се дели, когато короната губи тежест, когато страхът заменя уважението, а амбицията заменя дълга. Историята тук не е просто за една държава. Тя е предупреждение. За всяка сила, която забравя какво я държи жива. Единството. Защото без него дори най-силната империя става уязвима. И когато външният враг дойде, той вече не среща стена. Само руини. А сега въпросът остава: ако България беше останала обединена, дали съдбата й щеше да бъде различна? Или краят е бил неизбежен още от самото начало? Напиши в коментарите какво мислиш.